Лично аз съм така заинтересована от този проблем и ми хареса това, което е анонса ми към вас, че е призната за международно болестно състояние. Това от кога е? Защото аз признавам си, сега съм запозната, че влиза в тази статистика. Като цяло това не е отскоро. В Международния класификатор на болестите всъщност стои като зависимост от доста години. Дори по-скоро в момента мисля, че имаше някаква новото издание на Международния класификатор. Излезе отново, нали, тя е там, така че не е отскоро и всъщност е доста сериозен проблем, не основно само в България, но навсякъде по света и се търсят всевъзможни варианти. В интерес на истината, ако за другите зависимости има някои доста съвременни методи, включително поставяне на импланти при алкохолна или наркотична зависимост, което виждаме да се случва в световен мащаб, то в хазартната зависимост все още е доста трудно да се намери нещо по-различно.